Българска експедиция потегли към Еверест. Атакувам Еверест без кислород. Именно за това аз връчих своята маска и своя редуцир вентил на ръководителя на групата. Просто съвсем така да се знае, че действително аз тръгвам без кислород. Аз не съм самоуверен. В същото време твърдо вярвам, че ще направя всичко възможно да се стъпя на Еверест. Но най-огромното ми желание е нашата експедиция да завърши успешно. Да завърши успешно не само с изкачване на кой да е от нашите алпинисти, но всички живи и здрави да се върнем в България. Това ще бъде най-големият ми успех. Всичко останало е пепел. Първо да кажи каква дата е утре, прием? 20 април 1984 година. Вие плановете ми са следните. Бих желал от Стефан в 2:30 да ми чукне, да ми събуди. Как не разбра, прием? Ясно. 2:30 да ти се буди, 2:30 да ти се буди. Лека нощ, батка, лека нощ. Време на маршрута няма пирамида. Братята са направили една пирамида от 4 бутилки и тяхното знаме за смех. Това е всичко, което набирам горе. Как ме разбра, приема? Разбрахте идеално. Сега много внимателно надолу. Много внимателно надолу. Разбрали ме? Разбрахте, добре? Кажи къде си? Имаш ли нужда нещо? Приемам. Нищо, нямам нужда от нищо. Тук търся място, където да се изгърна, да изкарам утрото, защото иначе нямаше в тъмното. Как ме разбира, приемам. И те разбирам, че търсиш място да бивакуваш, защото не можеш да следиш в тъмното. И те аз съм на постоянно послушване цяла нощ. Можем да си говорим и когато решиш, винаги. Тук работа само за тебе говорим. Как ме чуеш? Чувате отлично, край. Христо, чуваме те отлично. Кажи мястото, къде се намираш. Кажи къде се намираш. Приемам. Над голямата сила кула. Не съм далече. Добре, Ице, разбрахме. Повече не говори. Почивай.